Силата на човека е в мисълта. Тя е създала цялата вселена. Тя е творчески принцип. Когато всички хора се обединят в своята мисъл и невъзможното за тях става възможно. Първата работа на хората е да хармонизират мисълта си. При паневритмията мисълта се свързва с музиката и с движението. Чрез това движение се внася в организма ритъмът, който иде от областта на разумния свят, от света на правата, възвишена мисъл. Правата мисъл обновява и весели човек. Мислите и чувствата определят какво ще е положението ти в света, какви приятели ще имаш, здравето ти. Всичко зависи от мисълта. Не мислете, че някой може от само себе си да създаде мисъл. Хармоничната мисъл трябва да я привлечете от същества, които стоят много по-високо от вас. Същото се отнася и до чувствата. Мислите и чувствата определят какво ще е положението ти в света. Добрата мисъл е семе за добра постъпка. Добрата мисъл е божествена, възвишена, ясна, свободна.